Яхта Evil Woman с шкипер Николай Медаров спечели първият етап от 11-та международна ветроходна регата Кор Кароли Бавария Яхтс. Разстоянието от 38 мили между Варна и Несебър бе изминато от победителите за 3 часа и 55 минути. Утре флотилията от 34 яхти, разпределени в 3 класа, ще направи нощна гонка от Несебър до Балчик, а последният етап е от белокаменният град до Варна в понеделник.